Здравейте! Отдавна не съм правил записи, ето сега днес в събота решавам да направя един. Темата, която поставям за обсъждане помежду ни, е българска национална идентичност. Струва ми се, че е много важна тази тема. Това е всъщност размисъл за това какви сме ние българите, ето сега в този исторически момент. А пък това какви сме може да се разбере по нашите реакции, как се държим, какво правим по повод на някакви там дразнители, социални, политически и прочее. Доколко сме чувствителни към това, което се случва. Изобщо това, което някога са го наричали, нали, характер на една нация или народна душа и прочее, трябва да се направи опит да се разбере и то точната истина, не такива каквито ни се иска да бъдем, не някакви илюзии относно себе си, самозаблуди и така нататък, не митове, не приказки, не басни за себе си да разказваме. Истината е интересна и важна. Да, обаче тя е трудно постижима. Ние сме потънали в предразсъдъци за самите себе си, правим се много интересни, важни, умни и така нататък, като народ сме. Вероятно е така, аз не мога да кажа, и това едва ли някой може да го каже. Може да го каже, ако общува с много хора от други нации, да сравнява, да. То това е всъщност идентифицирането, да се съпоставя с други, за да откриеш своето, своеобразното и така нататък. Та, едва ли някой може да каже така обективно какви сме ние. Но наистина, както е така казано, по делата, по реакциите, по поведението може да се познае каква е една личност, пък и какъв е един народ. Аз размишлявам по тия неща от отдавна и книги съм писал, обаче темата е неизчерпаема. Все нови и нови неща могат да се кажат. Прощавайте. И ето сега наново я поставям. Аз я поставям много често в обсъждания, в часове по философия и така нататък. Но в преподаването си. Защото е и много важна. Като разберем точно какви сме, смело обаче, честно, без опити да прикриваме истината, защото от истината, представете си, боляло и така нататък, на тая основа може пък и да се засрамим. Ние не сме идеални, нали? Предполагаше, че имаме и доста дефекти, недъзи, слабости и така нататък. И разбирайки ги, постигайки истината относно себе си или за самите себе си, тогава на тая основа, ако се засрамим, можем да потърсим начини да се поправим. Това е пътят. Сега, разбира се, е много трудно, много е трудно да изпъкне нашето, чисто българското, своеобразното, защото какво е една нация? Това са много групи хора, различни по менталитет, по стереотипи, по ценности, по поведение и така нататък. Ние не можем, като сме една нация, да бъдем абсолютно еднакви, да имаме еднакви реакции и така нататък. Следователно, когато говорим за българска национална идентичност, няма как, става дума за едни масово разпространени стереотипи, реакции, поведение, модели на поведение и така нататък. Ето това трябва да открием, да потърсим. Вероятно се меним, вероятно се променяме, но се оказва, че нацията има и нещо устойчиво, проявявало се в предишни исторически периоди и сега. Задълбочават се някои така наши слабости, вероятно. Много зависи и от ситуациите, зависи от условията и прочее, и прочее. Но ние сме склонни сякаш да се, все да се оправдаваме. Ние го имаме този, така нарича го комплекс за непълноценност, за малоценност и прочее. Ние много, така как да кажа, черногледци сме по отношение на самите себе си. Не се стесняваме да се изобличаваме недъзите си и така нататък. Това според мен е хубаво.
нихилисти спрямо самите себе си, ако сме. Разбира се, това вече не е хубаво. Би трябвало, реализмът изисква това, да намерим и силните, и слабите си страни като нация. И то казах, неща с характеристики, черти и прочее, масово разпространени, характерни за едно мнозинство, което, както обикновено става, мнозинството налага волята си. Няма как да стане. Не тия, които са по-умни или по-разумни или по-прави, по-чисти и така нататък, а мнозинството. А пък мнозинството харесва или не харесва някои неща и в крайна сметка налага волята си. Това е. Колкото и да не е приятно, така е. Така става. Сега, това са, обърнахме внимание на някакви така стереотипи, на някои методологически така трудности на идентификацията, защото ето, примерно, аз ако говоря от своята позиция, моето отношение към някакви масово разпространени черти и прочее, примерно, може да е негативно. Но тия хора, пък, които принадлежат и които сами са носители на подобни черти, на тях това не изглежда съвсем вреда на нещата. Е, може така с половиността да кажат, ако е толкова отрицателно, да се, че е срамно и прочее, но няма да го кажат така, че да си личи, че тези хора се разкайват, съжаляват или пък, че имат сериозно намерение да се поправят, да победят слабостта си. Така. Сега, за да изпъкне нашето българското, трябва да го сравняваме с някое чуждо. Кой има така претенция, че познава други народи, техния характер, техните слабости и прочее? Аз лично нямам такава сигурност. Примерно мога да говоря повече за руснаците. Не само защото съм живял там, опознал съм ги, доколкото това е възможно, изобщо. Руска литература и така нататък. Имам доста основа, материал, за да сравнявам българите с руснаците. И аз съм го правил в книгите си. Имам и общи слабости и така нататък. Близки сме по менталитет. Уви, точно така е. И прочее. Но ето сега ние вече пък сме в ситуация да се сравняваме с развитите европейски народи, които имат една така развита цивилизация на свободата, едно развито самосъзнание за свобода, една демократична традиция и култура, а ние ги нямаме тия неща. И вероятно, като се сравняваме българското, го сравняваме с европейското, тогава ще изпъкнат доста наши слабости. Това не е фатално, нали, няма защо да се реве, както направиха примерно с този нужник. България е изобразена като нужник в Брюксел. Стана една много трагикомична история. Сега завършвам до тук. Това е първата част на темата, но след малко ще продължа.